Здравейте отново. Сега следва матч от Висшата лига, 24-ти кръг между Арсенал и между Кристина Палас. Домакин са Арсенал. Времето ще е облачно, няма да е слънчево. Зрители, фенове на футбола. Няма да е много слънчево, но ще се играе матча между Арсенал и Кристина Палас във Висшата английска лига, 24-ти кръг. Арсенал през 2004 година лондончани печелят 10-та си купа на страната, побеждавайки Манчестър Юнайтед след изпълнение на гости, а току-що завършилия сезон остават първият клуб от Лондон, достигащ финала на Шампионската лига, който е загубен от Барселона. И това е последната година, в която отбора играе на Хайбъри, на предния си стадион, докато клубът се приготвя за преместването на Емиратов стадион, в сегашния стадион. Капитанът на топчиите Тиери Анри се посвещава на клуба, подписвайки нов договор, преди да замине за да помогне на Франция да достигне финалите през световното през 2006 в Германия. Това беше за Арсенал. А пък за Кристина Палас можем да кажем, че е бил един път финалист в ФА Къп през 1990 година. Били са два пъти финалисти за ФА Къп. Също са били. В ФА Къп са били един път финалисти и два пъти полуфиналисти са били. Диего шутира и 1-0 за Арсенал в 6-та минута. Ето се бърза първата атака за Арсенал и Арсенал отбеляза гол с помощта на Диего. Били са Кристина Палас 3 пъти полуфиналисти в Купата на лигата. Били са 2 пъти шампиони във втората английска дивизия. Вице шампиони са били един път във втората дивизия на Висша лига. Победители в плейофите са били 4 пъти. Последния път през 2013 година, през миналата година. В третата английска дивизия един път са ставали шампион, също в третата. Това е такава дивизия посредната. Даже втора дивизия е по-добра от третата. Шут на Бентнер, после на Диего, вратаря спасява. Били са 4 пъти вице шампиони в третата английска дивизия, един път са били висши шампион в четвърта дивизия и един път са били носители на Full Members Cup. Микел Артета към Бентнер, Вермарен връща на Мет Цезакер подава на Диего, Бентнер, Подолски, Диего връща на Джекинсън на Диего, Бентнер,
Чамак. Да кажа и за трансферите. През зимния период Реал Мадрид привлече Руни от Манчестър Юнайтед за 27 милиона. Байерн Мюнхен привлече Луис Суарес от Ливърпул за 48 милиона половина. Аз привлякох от Манчестър Сити Ято Оле за 19 милиона и половина. Барселона привлече Барселона ми привлече Оскар Чумбарен за 11 милиона и Лаукот за 15 милиона и половина от Нико привлякох. Фламини подава на Джекинсън. Отнета му е топката. Чамак. Вермайненко надскача. Вермайнен подава на Джекинсън. Джекинсън връща на Вермайнен, греши. Джидинак. Чамак. Уилямс. Афобе. Бентнер връща на Фламини на Диего. Диего подава неточен пас. Тъч за Кристал Палас. Буасие. Диего му отнема топката, нарушение към Диего. Джекинсън подава на Диего. Диего подава на Джекинсън, греши с подава. Чидинак. Уилямс. След малко ще кажа, при второто половина ще кажа и за Арсенал още малко повече. Монреал. Грешен пас. Вилянс. Кунчанедо. Фламини му отнема. Подава на Диего. Диего подава на Джекинсън. Джекинсън на Бентнер. Бентнер великолепно извеждащо и Спедолини от Кристал Палас хваща топката. Макряти. Във второто по време отново се завърнахме. Няма да извършваме смени. Монреал. Грешен пас. Кунченето. Виганс. Подолски. За ФА-купата. Сега ще ви кажа за Арсенал. За ФА-купата през 2014 година, тази година, на финал побеждава Хълсите с 3-2. Тъч за Кристал Палас. През година 9 години по-късно, през 2005 година побеждава Манчестър Юнайтед с 5-4 на финала. Афобе. 2 години по-късно Саутхемптън с 1-0 побеждава. Подолски подава на Парк. Диего ще догони топката. Диего. Атака за Кристал Палас. 2002. През 2002 побеждава Челси 2-0 на финала. Уилямс. Атака на Кристал Палас. Блаке. Тъч. 2 години по-късно побеждава Чикаго с 4-0. И първата смяна ще се Диего ще махна. На негово място ще вкарам Ирланд. През 93-та побеждава Шеффилд
с 2 на 1. През 79-та побеждават Манчестър Юнайтед с 3 на 2. През 71-та побеждават Ливърпул с 2 на 1. През 50-та побеждават Ливърпул пак, отново Ливърпул с 2 на 0. През 36-та година побеждават Шеффилд Юнайтед с 1 на 0. И през 1930-та побеждават Хъдърсфилд Таун с 2 на 0. Томас. Мецезакер спира. Фобе. Подолски в контратака на Арсенал. Бентнер. Бентнер атакува. Бентнер подава на Подолски. И 2 на 0 за Арсенал в 69-та. От 7-я гол на Подолски за този сезон. Ето, че великолепен пас на Бентнер. И Арсенал повежда Кристал Палас с 2 на 0. Кампана. Чамак. Виланс. Подава на Кампана. Бентнер. Подава на Подолски. Подолски там какво ще с Блак? Блак му нема. Маккарти. Иреланд. Афобе. Подолски. Гол на Бентнер! В 79-та 3 на 0 за Арсенал. 12-я гол на Бентнер. Ето, че Подолски сега добра асистенция направи. 12-я гол на Бентнер в този сезон в Висшата английска лига. Ето, че Арсенал вкарва 3 попадения. В 20 минути вкарва 2 гола. Бусае. Джекинсън догонва топката. Иреланд подава на Фобе. Фобе на Подолски. Пламени. Чединак му отнема пар. Чамак. Чининак. И 3 на 1 в 86-та минута. Чединак отбелязва почетен гол за Кристал Палас. Подолски. Грешен пас. Аут. Сперони. Иреланд. Джидинак. Чамак. Чамак. Кампана. Бентнер. Подолски. Блак. И край на матча. Арсенал бие Кристал Палас с 3 на 1.